сферата на недвижимите имоти скоростта е от ключово значение, но създаването на маркетингови материали все още е бавно, фрагментирано и скъпо. Твърде много устройства, несвързани работни процеси, ако едно единствено заснемане можеше да ви даде всичко необходимо. Представяме решението на XGrids. Пространствена камера PortalCam, комбинирана с софтуера за обработка Lixel CyberColor. Пълно покритие на имота само с една 10-минутна обиколка. Едно устройство, един безпроблемен работен процес. От едно сканиране получавате пълен маркетингов пакет. Излезте отвъд плоското 2D. Това е жив пространствен модел. Можете свободно да го разглеждате, да създавате нови гледни точки и да рендерирате кинематографични видеа дигитално, без да се връщате отново на място. За професионалистите в недвижимите имоти това означава по-висока скорост, по-добро представяне, по-ниски разходи и по-малко инструменти. Всичко необходимо за модерно представяне на имота. Дигитален пакет, който откроява обявата и създава силно първо впечатление онлайн. Нов стандарт в маркетинга на недвижимите имоти. Topomatics – официален представител на XGrids. Научете повече на topomatics.com